И съобщава и за множество ранени, без обаче да конкретизира колко точно. Жертвите са петима от онези, които бяха спасени от острова по-рано през деня, уточни заместник комисарят Джон Тимс, като добави, че още 18 души се оказва лечение от нараняванията. Някои от тях са с тежки изгарания. Властите нямат контакт с група от поне 10 души, останала на острова след изригването и не се знае в какво състояние са те. Премиерът Джасинда Ардърн потвърди, че някои от хората, засегнати от стихията, са чужденци, защото по време на изригването на острова е имало и около него е имало редица туристи.